На студентският празник 8 декември. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Честит празник на всички настоящи, бъдещи и вечни студенти. Вижте темите, които сме ви подготвили днес. Във всеки следобед с Криси днес ще видите среща с един от любимите университетски преподаватели на студентите, професор Любомир Стойков, пред камерата на канал 3. Един дарител, едно дете, един подарък. Това е мотото на благотворителната кампания Операция Плюшено мече. Всеки може да се включи и да зарадва децата в нужда. Гледайте ни, за да разберете как. Имат ли полускъпоценните камъни лечебни свойства и как кристалите въздействат на тялото ни? В традиционната ни юридическа консултация днес ще говорим за правата на студентите при започване на работа или стаж. Един мъж заобиколен от 605 руси хубавици. Не, това не е мечтата на мъжете, а историята на коафьора Станислав Валериев и неговата колекция от кукли Барби. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Добре дошли сте да ни пишете в социалната мрежа Facebook. Откривате ни като Всеки следобед с Криси. Ако пък искате да ни напишете имейл, направете го на всекиследобед@канал3.bg. Днес навръх 8 декември ви срещаме с професор Любомир Стойков за предизвикателствата да си преподавател, за университетския живот и днешните студенти. Вижте първата част на интервюто, което даде професорът за Евелина Кунчева и Всеки следобед, а по-късно ще ви покажем и втората част. Днес на 8 декември ви срещаме с професор Любомир Стойков. За мен е истинско удоволствие, тъй като аз съм била ваша студентка. Най-напред ви питам, освен преподавателската дейност, вие сте журналист, автор на книги, медиен и моден експерт, но всъщност в кое поприще се чувствате най-вече себе си? Всяка една от моите дейности, като започнем с журналистиката, всичко, което правя, свързано с модата и модния дизайн, университетската дейност, моите обществени ангажименти. Всяка една от тях по особен начин е така привлякла интереса ми, моето сърце, моята душа и принадлежат. Но, може би, специален сантимент имам тъкмо към преподавателската и към университетската дейност, защото наистина е много благородно, вълнуващо, несравнимо с нищо друго усещането, че можеш да бъдеш полезен на някого, да му дадеш от своя опит, от своите знания, от своята култура, от уменията, които притежаваш. Как започна всичко? Кога разбрахте, че едно от вашите призвания е именно преподавателската дейност? През годините съм се задавал и аз този въпрос, кое събуди интереса в мен към научната и към преподавателската дейност. Може би някакъв такъв спонтанен, интуитивен стремеж към знанието, към мъдростта, към събирането и обработването на информация, но никога няма да забравя и кой е моят кръстник в тази сфера, професор Минчо Драганов, Бог да го прости, който публикува първата моя научна статия, която беше със заглавие социално-психологически аспекти на комплимента. Бях много горд, много щастлив от това, че излезе на бял свят научен текст, написан от мен, при това посветен на един феномен, за който малко хора всъщност пишат, а именно комплимент. Как да направиш така, че да накараш другите да се чувстват добре, да ги стимулираш, да ги мотивираш, или казвам накратко, да им доставиш наслада с думи. Според вас, какъв е профилът на успешния университетски преподавател днес? Профилът на успешния преподавател днес е безспорно един много компетентен, ерудиран, много информиран, учен и възпитател, педагог, личност, човек, които могат с помощта на традиционните, но и на най-новите технологии да събудят, да мотивират
студентите да научат повече и повече за живота, за отделните негови сектори. Аз, например, като университетски преподавател, съм много щастлив, когато успявам да отключа в студентските души желанието им да се самообразоват, да се саморазвиват, да натрупват нова и нова информация. Това е най-важното. Не държа да се наизостяват дефиниции, защото аз смятам, че наистина е вярна максимата, която гласи omnis determinatio est negatio, т.е. всяко определение е ограничение. По-скоро в това отношение по някакъв начин споделям методиката на Сократ, който със своето учение, което е наричано маевтика, е помагал на мисълта да се роди. Т.е. не да гледаш на студента като на един съд, който трябва да бъде напълнен със знание, с информация, а да събудиш в него интереса, жаждата към знание, и то с помощта на полемиката, дискусията, задаването на въпроси, предлагането на различни казуси. Какви са студентите днес? Как се променя за годините и какво ви дава работата с младите хора? Аз мисля, че не само студентите трябва да се учат от своите преподаватели, но преподавателите също трябва да се учат от своите студенти. На какво се уча аз от студентите си? Преди всичко на премота, на критичност, на искреност, на откровеност. Стремя се да бъда нестандартен, свеж, различен в своето мислене. Смело да навлизам в проблемите и много-много да не се съобразявам с авторитетите. Бих могъл да поспоря много с онези преподаватели, мои колеги, които смятат, че виждате ли от поколение на поколение студентите стават все по-тъпи, все по-мързеливи, с неохота идват на лекции или пък на упражнения и семинари. Не мисля, че е така. Аз мисля, че всяко поколение има своя елит, студентските среди също има своите лидери, и моя личен опит, преподавателски, университетски, ме убедил в това, че всяка година във всеки курс има групичка ядро от студенти, които са много евристични, мислят много оригинално, много са настроени новаторски, експериментаторски. Т.е. със сигурност те обогатяват и ще обогатяват не само науката и знанието, но и самата професионална практика. Като университетски преподавател, как оценявате качеството на образованието днес? Качеството на образованието в България може да търпи много критики от различни посоки. Например, че не е симетризирано до край с европейските или световните стандарти от една страна. От друга страна, че всъщност все още се робува на прекалено традиционно отношение, примерно към един толкова важен момент, какъвто е изпита, т.е. твърде банално, тривиално се подхожда към начин, по който трябва да се проверят знанията на студента. Не се използват толкова модерните форми, като започнем с тестовите, с ролевите игри или пък с всяка една възможност, която дава шанс на студента да създаде собствен продукт, собствен проект. Аз съм много удовлетворен, когато мои студенти при защита на дипломни работи правят това със създаването на филм, проект за списание, проект за онлайн издание и така нататък, което вече по един много умел и бих казал прагматичен начин обвързва теорията с практиката. В същото време трябва да ви кажа, че качеството на българското висше образование съвсем не е за подценяване, и това е оценка, която нарцистично, самохвално не си давам аз на себе си, а това са думи на много мои студенти, било то студенти от Националната художествена академия, където преподавам специалността мода, или от факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет, или от Университета за национално и световно стопанство. Тъй като аз съм автор
и създател на две магистърски програми. Едната е по PR в УНСС, а другата е по лайфстайл журналистика, която заедно с колегата доцент Мария Попова създадахме. Ние имаме обратна връзка от това как се реализират нашите студенти и обикновено техните високи оценки за качеството на нашето образование не закъсняват, особено след като те са били на някаква квалификация или допълнителна специализация в чужбина и казват, примерно, че нашето образование не отстъпва на това, което е в Италия, в Англия, в Франция или в Холандия, или пък дори, че в някои отношения тук у нас те са научили повече, отколкото зад граница. Подобни оценки ме карат да бъда оптимист, но заедно с това аз смятам, че такива форми на международен обмен на студенти и на преподаватели, каквито днес изобилстват в сферата на висшето образование, дават възможност качеството наистина да се доближава и изравнява с това, което е в най-реномираните университети по света. И все пак, смятате ли, че нещо трябва да се промени по пътя към дипломата за висше образование? Ако трябва да говорим за някакви реформи по отношение на висшето образование и пътя за получаване на дипломата, аз мисля, че реформата трябва да върви паралелно и в двете посоки. Едната посока – обогатяване, разнообразяване, динамизиране и модернизиране на съдържанието на учебните програми. Другата посока, това е вече стилът на преподаване, формите на преподаване. Аз лично смятам, че преподавателите, за да имат достатъчно самочувствие и да могат да бъдат приети с доверие от студентите, трябва да са доказани професионалисти. Те трябва да са много ценени и търсени експерти. Те трябва да участват в комисии, в съвети, в организации на най-високо експертно ниво. И тогава вече те много лесно могат да приобщат студентите към практическата реализация на техните идеи, на техните възгледи, на това, което те преподават в студентските аудитории. Аз мога да кажа, като един скромен опит в сферата, в която работя, че примерно в моя офис, а това е PR агенцията от Игла до Конец, винаги са работили само мои студенти, т.е. студенти, които са слушали моите лекции, които са правили дипломна работа при мен и които са стажували при мен. Така че аз мисля, че това е един много добър начин да се слеят теорията с практиката, да се хвърля един много здрав мост между академичното знание от една страна и практическата реализация от друга страна. Много честа практика при мене, студентите ми от всичките университети да бъдат сред най-така често канените гости или пък участници на събитията, които организирам, на пресконференциите, които водя, на различните спектакли, презентации, чествания и специални събития, които провеждам заедно с моя екип. През годините съм се стремял да създавам контакт между студентите и техните реални или потенциални герои, ако мога да кажа, на репортажи, интервюта, филми, очерци и така нататък. Например, преди години бях поканил в практиката с студентите по култура и медии да гостува известната флейтистка професор Лидия Ушавкова. Ставри Калинов е идвал със своите произведения и им е разказвал за това какво представлява калинографията като метод нестандартен за създаване на изкуство. Иван Яхнаджиев е гостувал. Просто смятам, че контактите между студентите от една страна и не фалшивите и измислени, а истинските знаменитости и звезди на България са много важни, тъй като всъщност по този начин се подпомагат самите журналисти, бъдещи журналисти, да общуват директно с хората, които са постигнали толкова много. И аз мисля, че всеки преподавател трябва да се стреми и да си дава винаги сметка доколко това, за което говори на теория, важи и за практиката и може ли тези две толкова важни сфери да се съединят, да си подадат ръка, дори ако искате за един безобиден флирт. Кое е най-голямото предизвикателство за вас като преподавател?
предизвикателства има много в преподавателската дейност. Аз се стремя и мисля, че успявам до някъде поне да прилагам уроците, които съм получил от моите любими професори. За съжаление, те вече са в небитието. Имам предвид професор Иван Славов, професор Марко Семов, професор Исак Паси, професор Минчо Драганов. Например, спомням си с усмивка как професор Иван Славов ме учеше да приковавам вниманието на студентите. Той ми казваше следното. Тези с будното изражение не ги мисли. Дори да говориш много скучно, те са жадни за знание и няма опасност да се разсеят. По-скоро прави като мен. Влизам в аудиторията, оглеждам всички студентски физиономии, избирам се тази с най-глупавото, с най-тъпото изражение, фиксирам се към нея и когато настъпи оживление, знам, че съм напреднал с моята лекция. Разбира се, много предизвикателства пред един преподавател с отношение на това как да постъпи, когато се озове, това ми се е случвало пред ниско квалифицирана или ниско образована аудитория от една страна или от друга пред аудитория от големи експерти. Тук вече влиза правилото на Мишел Дю Монтен да можеш от една страна да принизи стила си, така че да те разбират другите, или пък ако аудиторията е на много по-високо ниво, да се мобилизираш и да говориш с една наистина високо професионална лексика на един много висок стил, за да може все пак да има смисъл, защото най-важното за един преподавател е на първо място да информира студентската аудитория. А това става като и каже нещо ново, нещо, което до този момент студента не е знаел или почти не е чувал и виждал за това, за което му се говори. Втория важен момент, това е забавлението. Аз обичам много да разказвам вицове по време на лекции и често след години, когато се видя с мои студенти и ги попитам какво са запомнили от моите лекции, въобще не им се сърде, когато те ми разкажат някой виц, а не да речем определението за това какво е инфотеймент, примерно, или пък масова култура, или пък субкултура, или пък черен пиар, и мога да продължа така още много и много. Така като говоря за вицове, да ви разкажа и един виц. Зайка в гората среща го Кумчо Вълчо, го пита: Зайо Байо, какво правиш? И зайка казва: ми Кумчо Вълчо пише диплома работа на тема как зайка изяжда вълка. Какви ги говориш? Развикал се вълка. Зайка го поканил в пещерата, влезли, след малко зайка излиза сам, идва лисицата: какво правиш бе, Зайо Байо? Ами пише дипломна работа за това как зайка изяжда лисицата. Тя взела да се смее: какви глупости говориш. Добре, ако не вярваш, ела с мен в пещерата. Влиза двамата, излиза само зайка. Идва мечката: какво прави Зайо Байо? Пише дипломна работа за това как зайка изяжда мечката. Ха-ха-ха! Почна да се смее мечката. Какви глупости говориш, какво си написал? Зайка казва: добре, добре, смей се ти, ела с мен в пещерата. Влизат вътре, след малко зайка излиза, оглежда се, няма повече никой. Влиза и той обратно в пещерата, а там лъва дояжда мечката. Какъв е извода? Не е важна толкова темата на дипломата работа, колкото това кой е научният ти ръководител. Следващите минути ще ви разкажа малко повече за една благотворителна кампания. Казва се Плюшено мече. Тя се провежда за 8-ма поредна година, а за начина да се включите, пък и повече информация за нея ще научим в следващите минути от инициаторът на кампанията Михайла Стойкова, Мария Василева, която е регионален координатор за София, и отговорник списъци Таня Дачева. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. И понеже така или иначе ще си говорим и за Коледа, Вики ще ни разкаже малко по-късно и за неговото отношение към празника. Вики, здравей на теб. Разкажете ми, дами, повече за операция Плюшено мече. За 8 година я провеждате, но въпреки това има хора, които не са чували за кампанията. Нека да дадем повече информация. Наистина е за 8 година, но много хора не са чували, защото до сега не сме оперирали на толкова голям мащаб. Миналата година тази кампания се проведе в 33 дома в България и посетихме общо 695 деца и бебета с и без увреждания.
тази година решихме да обхванем цялата страна и в момента много усилено работят 28 екипа във всеки регион в България. Над 120 човека екип, които се разраснаха първоначално. Преди един месец бяхме 30 човека, сега сме над 120. А по какъв начин точно помагате? Нашата цел е да открием дарители, които да купят нови персонални подаръци, които са точно обозначени по списъци, които са ни дадени от директорите на институции за деца, лишени от родителска грижа, деца с увреждания и деца от социално слаби семейства. Какви подаръци купуват хората, поне през предишните години? Какво показва опита? Или вие им определяте общо взето определен списък, от който те могат да изберат? Идеята е, ние се свързваме с директорите на центровете и домовете и те питат дечицата, всяко едно дете, какво иска лично да си, какво си поръчва на дядо Коледа. И списъците пристигат при нас. Обикновено са колички с дистанционно, други колички, кукли, колички за бутане, тези, които вътре куклите стоят. Тази година в София поне сме осигурили 7 колелета за дечица, колички за бутане с кръчета, най-различни книжки. На мен ми направи впечатление, че и много книжки си поръчаха дечицата. И разни консумативи, като якета, обувчици и други покривки за маси, дори каквото е необходимо да може дома да функционира, нали, добре и нормално. През предишните години на колко дечица успяхте да помогнете и да зарадвате? Ами аз се включвам за първа година в акцията, така че може би Мишел е по-добре да отговори на този въпрос. Не сме запазили статистика, за съжаление, която да обобщи колко общо деца, но първата година почваме с един дом и в последствие се разрастваха 2, 3, 5, 6, като през 2012-2013 вече го преместихме и в регион София, и в регион Бургас. И 2014 миналата година стана така доста по-обширно и включихме, както казах, 33 дома и институции. Можем ли да кажем кой е регионът или институцията, в която има най-много деца и съответно най-много нужда? Къде имаме най-много деца? За момента това е регион Сливен. Може би, защото там се намира един от най-големите домове и това доста вдига бройката. Там бях с 240? Да. Да, има 240 деца и младежи с увреждания. Това всъщност е най-големия дом в България. Да. И те всъщност страшно много се зарадваха, когато ние се свързахме с тях и споделиха, че досега не е имало такъв интерес към тях и реално почти не получават никакви дарения, което е малко притеснително. А кой по какъв начин може да се включи? Списъците са два вида, както Мария спомена. Единият списък е с индивидуални желания, които се пакетират като коледни подаръци и се надписват за конкретното дете от конкретния дом. Втория вид списъци, които набавяме, съдържат общи материали, пособия, консумативи, храна, дрехи, уреди, оборудване. Уредите и оборудването обикновено са за домове за деца с увреждания, където е наистина важно да набавим тези неща. Хубавото нещо, което мога да кажа е, че когато има нещо скъпо в някой списък, хората сами казват, хайде да се обединим и да купим примерно един велоергометър за този дом за деца с увреждания. Прекрасно е това да кажем, че пари в брой не се приема. Важно е личното отношение. Ние сме гражданска инициатива, доброволческа. Не сме регистрирана организация. Нямаме право да събираме пари, а и не искаме. Защото така сме поставили задачата за нашите дарители, че да е лесно и просто. Един човек купува един подарък за едно дете. Добре, разбрах, че голяма част от списъците бързо са били, подаръците от тях са били купени и донесени при вас. Разрастват ли се те и въобще променяте ли ги в хода на кампанията или всеки може да участва с нещо допълнително извън тези списъци? Много интересно беше, аз лично поне бях много чудена, когато качихме първите списъци с индивидуални играчки. Буквално за дечица, за 10 броя дечица, за 2 минути се запълниха и отдолу продължаваше да има коментари колко още искат. Затова много се свързаха с нас на лични съобщения и казаха, може ли да изпратим допълнително книжки, моливи или нещо, което да може да не е персонално. Дори ни питаха, може ли още веднъж да качим
получиме списъка, нали, по 2-3 играчки да получат дечицата. Огромен интерес има. За момента се придържаме обаче към това да изпълним тези им желания. Разбира се, кой каквото изпрати допълнително, ние го разпределяме заедно към консумативите, така че да може да се зарадват. За момента можем ли да кажем към днешна дата кои са свободните артикули, които остават, да призовем хората да помогнат именно с това, ако имат възможност и желание, разбира се. Реално погледнато има само няколко региона, в които вече няма да получаваме списъци. Те май са не повече от 5. Да. Всички останали 23 региона в момента още получават и качват списъци. Аз лично заедно с още двама човека отговаряме за регион Бургас и актуализираме там списъците. Искам много да им благодаря. И на Антония и на Стоян. Ние имаме в момента сигурно 10 списъка поне, които още не са качени, и качваме ги периодично. Когато един списък се изпълни, качваме следващия. Мисля, че и за другите региони е така. Ние си описваме. Таня е отговорен за това нещо. Таня, ще обясниш ли какво правиш с основния списък? С основния списък моята работа се състои в общи линии в това да преглеждам всички регионални страници, да видя кой списък докъде е стигнал. Ако са останали малко деца, 2, 3, 5 от някой списък, да ги упомена в общия, за да може дарителите по-бързо да се ориентират къде колко деца има, за които все още няма подарък. Но истината е, че индивидуалните списъци с желанията на децата се запълват наистина страшно бързо. Само преди няколко дни имахме списък с 100 деца, който се запълни за по-малко от 5 часа, което е... Отворене българина има желание да се включи, да зарадва дечицата? Да, да. Особено по празниците. Определено има страшно много хора, които се включват. А по какъв начин давате подаръците на децата? Всеки един дарител може ли лично да го връчи или вие сте тези, които координирате това? Всеки един няма да успеем, защото имаме определена бройка за всеки дом относно броя хора, които могат да посетят. В зависимост от това дали дома е дом майка и дете, където са от 0 до 7 годишна възраст или дом за деца с увреждания, там имаме малко рестрикции и зависи напълно изцяло от това какво ще заяви директора, колко човека и дали въобще може да се посети. За другите домове, за някои има лимит колко човека могат да дойдат. Ние другата седмица почваме да пускаме дати на посещение и хората, които желаят да дойдат, да помогнат с коли, да раздават подаръци, ще напишат коментар под тези наши дати и ще изберем хората, които ще дойдат с нас. А всъщност, кога точно се очаква? Преди Коледа седмицата? Преди Коледа, да. Превръщате се в едни своеобразни дядо Коледовци и Снежанки. И джуджета. Вики, ти си с мама тук. Кажи ми, написа ли на дядо Коледа писмо вече? Да. А какво искаш да ти донесе? Една плюшена играчка за градината и една количка, която се катери по тавани и по стени. И една количка, която става на писта, която е за мама и тати, която се разтваря на писта. Така. И две легота. Леле. Ти беше ли послушен тази година? Ами, малко. Малко. Важно е, че списъка е голям, пък ще видим колко щедър ще бъде дядо Коледа. Кажете ми, до кога продължава събирането? Важно събирането е да уточним. Събирането продължава до 11 декември, като има малка вероятност да удължим срока. Това ще го решиме след 11 декември, най-вероятно. Да. Защото, понеже тази година дарители са страшно много. Ние имаме заявени дарители в страницата на Фейсбук вече над 11 000 човека. Децата, които ще посетим, най-вероятно до края на кампанията ще са вече над 5 000 и домовете над 300 институциите в цяла България. Има малко вероятност някой подарък да се загуби по почтата, някой случайно да не е пратил на време или нещо да е объркано. Затова ще има извънредни списъци за дарители, които искат да се включат в последния момент и спешно да изпратят някъде подарък, за да може всички деца в списъците да получат техните подаръци. За консумативите... Така ли, иначе не сме поели абсолютен ангажимент, че всички консумативи, които са ни подадени в списъците, ще бъдат изпълнени, но въпреки това се стараем да набавим всичко и в интерес на истината и те се попълват.
не толкова бързо, колкото индивидуалните подаръци, но и списъците с консумативите също се попълват. Дори невероятни бройки за памперси, бебешки пюрета. Кажете ни още за консумативите. Какво друго е необходимо? Ами, различни са нещата. В много домове ми прави впечатление, че имат нужда от спални комплекти, от завивки. На доста места имат нужда от храна. От някои от домовете се провеждат такива арт-занимания с децата и са им нужни рисователни пособия, книжки за оцветяване, изобщо всякакви творчески материали. В общи линии това е най-масовите консумативи. Памперси, бебешка храна, пюрета, обща храна и спални комплекти. Другото вече са, ако в отделен списък са изнесени, обувки и якета за децата. Можем ли да кажем кой е региона, в който има необходимост от храна и детски пюрета, най-належаща? Ами, към момента все още попълваме един списък за Габрово, който имат нужда от бебешка храна. Иначе, към момента останалите, мисля, че ги набавихме. В Кюстендил и в Хасковско имаше доста голяма нужда от такива неща, но там вече дарителите се погрижиха за това. Така че... Вие включихте ли се персонално с някой подарък? Разбира се. Таня, тя се включва от време на време, така изкача в някой списък и аз минавам да ги проверявам. Викам, това е нашата Таня. Тя какво прави тук? Аз го правя от името на мои приятели, защото някои хора нямат Фейсбук, други нямат време да стоят във Фейсбук и това също не е проблем да се обадиш на някой, който има възможност да се запише вместо тебе, а ти да купиш подаръка и съответно да го надпишеш. Няколко пъти споменаваш Фейсбук. Кажи как могат да ви открият в социалната мрежа нашите зрители? В търсачката трябва да напишат само 8 поредна година операция Плюшено мече и ще излезе централната страница, на която се качват регионалните страници, от които вече може да се стигне до съответните списъци. Кажете ми, имаше ли популярни лица, които ви подкрепиха? Може ли да споменаваме имена на фирми? На фирми не, за съжаление не. Нека. Добре, на фирми няма да... Но искам да вметна, че много фирми се свързват с нас и ни молят за цели списъци. Даже имаме една фирма, която тя от няколко години насам си ходи в един конкретен дом и те си ходят целогодишно там, правят посещения и се познават лично с децата и са много ангажирани с тях. Имаме ли известни личности? Имахме. Искам нещо много хубаво ми направи впечатление. Мисля, че беше в Благоевград, в един от домовете, децата искаха мини куклен театър. И Благоевградския куклен театър пое инициативата да набави тези консумативи за децата. Също така имахме дарители от Германия, българин с негови приятели, които пратиха китара от Германия, чисто нова китара. Имахме една дарителка, която каза, аз искам да си даря пианото. И търсим в момента къде, в кой дом някое дете ще се интересува от това да свири на пиано. Иначе за известни личности... Не съм виждала имена така конкретни в коментарите, нито да са се свързали конкретно с нас. В повечето случаи са, от фирми. Добре, аз мога да заявя от името на канал 3, че ние също се включваме в тази изключително благородна инициатива. Това, което ми прави впечатление, и вие говорите с отношение, с топлина, което според мен и всеки един дарител по списъците, по всичко това, от което имате нужда, може да даде частичка от себе си. Има го личното отношение. Вики, за финал искам, знаеш ли някое стихотворение за Дядо Коледа или песничка, с която можеш да поздравиш нашите зрители, твоите приятелчета, всички деца? Много не знам. Не знаеш. Добре, има още време до Коледа, тъй че можеш да научиш. Вие какво ще пожелаете на всички българи за предстоящите празници и на дечицата, на които така или иначе помагате? Аз искам да пожелая на хората да се обичат и да си помагат, не само по празниците, защото това да подадеш една ръка, било то на човек, който е в голяма нужда или просто на приятел, това е да си човек и да си част от едно общество. А ние сме едно общество и трябва да си помагаме взаимно. Прекрасно е това. Мария? Аз преди всичко искам да им пожелая да са много здрави,
нали, да благодаря, че участват така, защото се срещнахме чрез социалните мрежи, дори с хора лично, нали, които просто ни трогнаха с тази добрина, която искат. А Вики имаше и едно друго желание. Вики, сещаш ли се какво искахме да получат всички дечица? Да. Какво да им да дойде на Коледа? Еми да имат да подарим една мама и тати. О, прекрасно това. Сам си го измисли, да. Нали? Каза, че това би било най-хубавото нещо, което могат да получат дечицата. Добре, много ви благодаря, дами. Успех на кампанията. Ще се включим и ще помагаме с каквото можем от медийна гледна точка, пък и от чисто човешка. Добре, благодаря. Продължаваме с нашата рубрика «Уроци по здраве». В следващите минути ще научите повече за символиката на камъните. Как с тяхна помощ можем да постигнем здраве, здрав дух и здраво тяло. Вижте! Твърди се, че различните видове камъни носят своя заряд и своята енергия. Първоначално, когато ги видим, сме преди всичко привлечени от техния вид, от тяхната красота, но всъщност се крие нещо много повече. Така ли е? Освен на красотата, с която ни въздействат камъните чисто естетически, те имат много по-дълбоко въздействие и то е известно от древността. Силата на камъните да лекуват, също така да пречистват пространството, също така да променят енергийния фон около човека е известна от много дълбока древност. Може би първият известен документ за силата на камъните е така нареченият ръкопис на света Хилдегард. Това е една монахиня, която е живяла през средните векове и всъщност тя е лекувала с еликсири от скъпоценни и полускъпоценни камъни. По този начин тя успявала да излекува заболявания, които на тогавашното време са се смятали за нелечими. Тази сила на камъните е била доказвана многократно през годините. Тя е валидна и днес, разбира се. Така че да използваме камъни и кристали е най-бързия начин да променим своята собствена вибрация. Тоест да я повишим и да преминем към една по-здравословна чистота. Необходимо ли е да носим съответния камък като бижу или по някакъв друг начин, или може просто да го поставим някъде вкъщи и той би имал същото въздействие, може би? Може по всякакви начини. Много е добре камъните да се носят като бижута, ще ви кажа защо. Както повечето хора вече знаят, нашата енергийна система се състои от едни енергийни магистрали, така наречените меридиани, по които тече енергията, която пък захранва различните органи, части от тялото, нашите физиологични системи. На практика нашите тела дишат, живеят, въобще функционират благодарение на тази енергия, която се движи по меридианите, която захранва нашите вътрешни органи. А носени като бижу, примерно на ръката, като гривна или на врата, като колие, камъните, също и като обици, пък въздействат върху точките на меридианите, които се намират на лицето. Всъщност камъните въздействат именно на този енергиен поток, който постоянно се движи, понякога поради различни причини той се блокира. Тогава възникват енергийните нарушения в съответния меридиан и той вече не е способен да захранва така пълноценно органът, който му е причислен, нека така да го кажем. И тогава съответно в този орган е възможно да възникнат някакви първофункционални и после вече и по-различни нарушения. Така че камъните пряко си взаимодействат с енергията в нас. Те въздействат върху нашата енергетика. И ние можем, знаеки кой камък, за какво отговаря, с какво се свързва в човешкия организъм, ние бихме могли да подсилим едно или друго въздействие. А познаваме ли изцяло свойствата на камъните или имаме тепърва какво да учим? Сигурно изцяло не ги познаваме, макар че има много писано за камъните, има много книги, много материали и всеки, който иска, на практика може да потърси информация, да се здобие с нея. Друг е въпросът, че тази информация изисква определено ниво на осъзнаване, за да бъде достъпна за нашето съзнание и подсъзнание. Тоест, от това, което ще прочетете едновременно вие и още 5 души,
всеки от вас ще възприеме от един и същ материал, ще възприеме различни неща. Тоест, различна част от тази информация ще се свърже с вашата енергетика и вие ще можете да ползвате само част от този безценен ресурс. Така че аз не вярвам, че има някой, който знае всичко за камъните. Освен това, не мисля, че това е необходимо. Важното е вие да определите своите потребности, аспекта, който вие мислите, че се нуждае от подобрение. И тогава да се насочите към камъка, съответно вибрацията, която би подобрила този аспект. А по някакъв начин камъните свързани ли са с зодиакалните знаци? Камъните са свързани с зодиакалните знаци. Те са свързани и с органите, и с частите от тялото. Те са свързани с музикалните ноти, с различните цветове. Въобще с всяка специфична вибрация, която се излъчва, камъните са свързани. Но вие ще разберете, ако тръгнете да задълбочавате малко своите познания в тази посока, че с един знак се свързват няколко камъка. И сега как да изберем този, който е най-подходящ за нас? Не е много сигурно. Затова аз предпочитам, когато работя с камъните, първо да знам какъв аспект иска да промени човека в себе си или в своя живот. И тогава да му препоръчам камъни, които подобряват или променят съответната вибрация, въздействат върху съответния аспект. И някак си за мен това е по-ценното. Но може би всеки си има негов стил на работа, негов метод, който той си е избрал. Така че зная, че много хора разчитат на тази зодиакална съвместимост, нали, между знака, под който те са родени, и камъка, който отговаря на този знак. Няма нищо лошо, разбира се. Ако системата работи така за вас, ползвайте я и се наслаждавайте на резултатите. Но пак ви казвам, че не по-малко ценно е вие да знаете кой аспект искате да промените, защото ако ви искате да усилите любовта в живота си или да привличате повече любов към себе си, подходящия партньор или пък да подобрите взаимоотношенията с вече съществуващ партньор, тогава разбира се е добре да се насочите към един розов кварц, който определено е камъкът на любовта. Също така авантюрин, който е камъкът на късмета, но също така и на любовта. Въобще камъните с зелен цвят, както е авантюрина, както е малахита, те са пряко свързани с благоденствието, с благополучието, материалното благополучие също така. Също и с любовта. Те се отнасят към елемента дърво, който е един от петте елемента. Знаем, че теорията за петте елемента е един от фундаментите на източната философия и медицина. Другият такъв фундамент е закона за Ин и Ян. Но според това, кой камък към кой елемент се причислява, вие също можете да си направите една сметка, да го кажем, какво да носите и какво да отбягвате, макар че аз не смятам, че има камъни, които трябва да бъдат отбягвани, по-скоро върху какво да акцентирате в дадения момент. И другото, което е добре да имаме предвид, е, че в този момент могат да ви бъдат необходими едни камъни, а в следващия момент да ви бъдат необходими други камъни, защото ние сме динамични системи. Нашата енергия се намира в постоянно движение, а тя, освен това, тя постоянно изпитва влияние отвън, както и отвътре, разбира се. И затова е добре да се допитваме до своето подсъзнание, до своята вътрешна мъдрост за това кой камък в момента ми е необходим и какво е добре за мен да нося. Ако, да кажем, както и във вашата професия, за вас е важно да можете да комуникирате добре, за вас е важно да можете да общувате с събеседник или пък с други хора по начин, по който това общуване да носи информативна стойност за вашите зрители, да се получи въобще един качествен контакт, тогава този син кварц, който в случая в съчетание с лунен камък, но синия кварц и въобще синия цвят е свързан с пета чакра, Вишудха, която на практика отговаря именно за успешното общуване. Тя отговаря за качеството на комуникацията, но не само между отделните хора, а комуникацията и със самия себе си. Ние винаги трябва да мислим за камъните и не само за камъните, на няколко нива. Тоест, една и съща вибрация може да се проявява на различни нива. Така както общуването с другите е важно, не по-малко важно е общуването с себе си. Затова лазурита, синия кварц,
камъни с син цвят улесняват общуването. Те ви помагат хората да ви разбират по-добре, когато ви разговаряте с тях. А вие самите да разбирате по-добре хората. Лунния камък, специално в това бижу, пък съчетан с кварца. Кварцовите кристали, те са много интересни по принцип. Те имат и пречистващо действие, също така и защитаващо действие, но лунния камък ни свързва с нашата интуиция. И аз много обичам да го съчетавам именно с син кварц, защото, който отговаря за общуването, защото когато вие се ръководите от вашата интуиция, от вашето подсъзнание, когато общувате, тогава разбира се на по-различно ниво тече този обмен между вас и другите хора. Тази ред на мисли, има ли камък, който може би ни повлиял негативно? Не мисля, че има камък, който би ни повлиял негативно. Мисля, че има камък, който за вас на този етап, в този момент не е толкова актуален. Ако вие примерно, ако вие имате приоритет да подобрите дейността на стомаха, да кажем, на чисто физическо ниво, а тогава е добре да използвате камъни с жълт цвят, защото те се свързват с меридиана на стомаха, също така и на далака. Енергията на тези меридиани е с цвят жълт. Както казахме, всяка енергия си има причислен към нея и цвят, и камъните също. Така че, ако това е вашия приоритет в момента, по-добре да носите такива бижута. Ако в следващия момент вашия приоритет е да си намерите подходящ партньор, с който да имате едни добри взаимоотношения, тогава бихте могли да носите розов кварц или някакъв друг камък, който също е свързан с любовта и който въздейства върху четвърта чакра, която е сърдечната чакра. И за финал, безспорно, това е една необятна тема и съм сигурна, че има още много какво да се говори. Се надявам да бъдете наш гост отново, но ви питам, има ли някакъв камък или бижу, което бихме могли да носим, нещо универсално, което да ни носи здраве, щастие и успех? От многото камъни, може би това е планинския кристал. Планинският кристал е един много силен излъчвател на позитивна енергия, нека да го кажем. Заедно с това има пречистващо действие върху нашата енергетика, а също така има и предпазващо действие. Така че той събира не 3 в 1, много повече са от 3, нали? Ние ги изброихме само няколко. Така че спокойно можете да носите планински кристал или просто да си го имате, да стои някъде наблизо до вас и да ви помага. Продължаваме и след новините в 17. Вижте темите, които предстоят. В традиционната ни юридическа консултация днес ще говорим за правата на студентите при започване на работа или стаж. Един мъж заобиколен от 605 руси хубавици. Не, това не е мечтата на мъжете, а историята на коафьора Станислав Валериев и неговата колекция от кукли Барби. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.